Така. Ей, амигос! В Асеновград съм. Да. Тук е много хубаво. Оживен град. Има дюнери. Почти през, кажем, 200-300 метра дюнери. Има заведения много. Градът е много хубав. Хората са спокойни. Асеновград. Няма да съжалявате. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Иначе, добре. Хората са спокойни. Навсякъде се правят нови кафета. Да. Има работлива ръка доста. Има хляб тук. Общителни хора, спокойни. Сега ще видите. Ще мина покрай гарата. Да. Тук от другата страна. Виждаш ли я? Това е гарата. Асеновград. Ето тук минах одеве. И излизам баш на дюнерите. Пешеходни пътеки има на всяко едно място. Тук намерих една била. Била и юск. Слънце пече. Да, ето, юск. Това е гарата. Точно до Билата и юск има и гара. ЖП гара по-скоро, не се изказах правилно. Бях на автогарата, след автогарата че е ЖП гарата. Ето. ЖП гарата. И тук хоп, е там ти е влака, следваш от влака и си на юск. Била. Страхотно. Затова избрах да дойда тук. Защото какво ти хареса и ще намериш тук? Какво ти трябва? От дюнери, ресторанти, пицери. Разбира се, навсекъде го има това, ама тук всичко е на близко разстояние. Какво се замислиш това? След малко пак ще видя на там какво има. Да. Ето ти го юск. Точно зад мен. Ето. Юска. Взел съм си водичка. Да. Я гледай, тук може човек да си седне дали.